титлата Мастер-шеф на България. Ние взехме решението си и то е окончателно. И днес ще правим картофи на фурна. Number you have dialed is not in service at this time. Стъпка номер 1. Какво ще ни трябва? Ще ни трябва 4 картофа. Ето като този и този. Има някакви работи, не знам какво е. Сега започваме смиенето на нашите картофи. Така, след като сме си измили, приятели, картофите така хубаво, да, е време да им махнем и тия работи, което... Чакайте сега, не знам какво е това, но трябва да го махнем. Така че е така с ножчето и... Айде! Слушай! Сега ще ви направя един туториал как се белят картофи. Взимате си белачката и правите ето така. Направи така! След което... Ау! Ами преди 2 дни, не бяха 2 дни, бяха 4 или 5 дни, съседите от 4-ти етаж ме наводниха и стената ми едната е мокра, тая в коридора. Това е много... уморих се. Уморих се! Защото аз по принцип съм топ готвач и съм страхотен готвач. Аз съм без коментара, за вас хора не знам. Така, след като картофите ни са безупречно обелени и плота ни прилича на ето това, е време за следващата ни стъпка. И си режем така картофът на 2, след което го режем на още един път. Вижте, трябва да стане нещо... Нека да продължим. Продължаваме като си режем. Мисля, че ме разбрахте как трябва да ви изглеждат картофите. Е така, режеме го на 2, още един път тук на 2. Бе, мисля, че много добре ми се получава. Абсолютно съм съгласен. Ще сложим картофите в тавата по ето този начин. И е време за овкусяването. Ето ги нашите картофи. Ще им сложим олио, защото хора нямаме зехтин, защото е много скъп. Все пак ние сме студенти. И плачат и богатите. Защото слагаме малко олио. Толкова колкото повече, толкова повече, казваме чупух и умрял от спръх. Да сложим червен пипер на нашите картофи. Слагаме от универсалната подправка, след което преминаваме към нашата чесън на прах. И е време за последната ни съставка, солта. Слагаме си така сол, слагаме просто вода. И сега нашите картофи вече са напълно готови, изглеждат така и ги слагаме да се... Първо ще спечем кесните. Пекат. Цепнахме ги на кръстче в ето тази част. Слагаме си картофите в фурната, затваряме и ги пускаме на вентилатор от всички страни на 270 градуса. И сега чакаме. И така, половин час по-късно нашите картофи вече са извадени от фурната и изглеждат ето така. И за още такива кулинарни съвети